И здравейте хора, в поредния епизод на Private Survival. Ако не се лъжа 8, може би се лъжа. И да, какво правише? Доста то много мене ли? Много готина така оферта за мене, която предполагам ще изпълна по-нататък. Това събрах с силката, чекирката ми. Някакви рандомайте. Но сега ще я прибера и когато имам достатъчно лево, ще я върна. Сега ще я оправя. Сега ще вземем тези. Направих един стак Stone но сега наскоро бях в мина. И сега реших да ходим в недъра за кварц. Защото искам да построим нещо епично от кварц. Извинете. Но все пак ще им трябва първо да се позареда малко с айтемчета. Не. Так. С броня. Това даже мога да го взема, да го енчанта. Там някакво нищо. Не, всъщност си пазя нивата. Не, знаете ли, може да не ходим сега. Какво направим сега, какво направим? Не знам всъщност зрители какво и се прави. Efficiency 2. За 3 рада мога да си окупа, но не знам дали ще има някакъв смисъл. Дали фартър плътството дали не си струва. Отново съм шейрас, може би сте забелязали. Какво предащи типа. Много се скръмишах. За сега не виждам някакви много смисли неща. Нека само намалим малко видео сетинг за... Не че ми лагва, но просто предпочитам да ми е наистина на тайни, за да качвам до 30 FPS. В момента съм точно 30. В момента малко се намали и добре. Нещо от порядъка на 30, което не сме устроила като за Shaders Mod. И защо записвам с него ли ми? Просто за повече качество, по-интересни клипове. Но естествено броят не са ни трябва да е доста по-намален, ако ще записвам с него. Миналия път може би помните тази ферма за дини, която направихме. Нека оберем сега. И предлагам да започнем да правим някаква рандом къща. Ще се опитам да я направя от кварц, дърво. Знаете ли, сега ще отиваме на приключение да търсим... Една секунда. Да търсим... Ето ще оставим това. Да търсим... Snow Biome, за да мога да съберем Spruce Wood оттам. Тук е тъмно дърво, което ще ни помогне доста със строенето. Но разбира се, първо трябва да отида до Холм, за да взема нужните брадви, простоти, оръжия и екипировка. И една секунда. Ага, да, не можеш нищо да направиш, защото съм с броня. И, окей, така хора, знаете ли, ще дойда точно след като ще си направя инструментите и такива работи. Не сега. И отново съм в играта. Но този път с около 11-12 златни кирки, златни брави, които ще ни помогнат да тършим. Така, натам е джунгла, това го знаем. Натам е Slime Biome, ето натам никога не съм проверял. И why the fuck? Да не се загубя само. Значи на където ми показа Холм, точно на противоположната посока горе-долу. Трябва да търся. Окей. Така, ама и натам не вярвам да е Snow Biome. Имаме сега търсим доста време. Надявам се да меня по-бързо за нашето приключение. И скоро вече ще е време и да си усъвършил съм някакъв меч. Имам 2 кирки на 30 ниво, но нямам нищо друго на 300. Дори броните ми не са енчантнати. Но пък имаме ферма. Още живеем в вилиджа, което не е много хубаво. Скоро ще предавам на хората от Private Survival. Който напомня, доста хора приех, но има един проблем, хора. Вие трябва да намерите в скайп. Пишете ми и аз ще ви казвам майпит, когато играем. Надявам се така да ви устроя. И още един въпрос. Чува се дали да си премахна публик сервера и да го направя private изцяло. Което до някъде може да е грешка. Да, това съм го виждал. Не се притеснявайте. Което до някъде може да е грешка и да е зачарова доста от
почитателите на сървъра. Все пак има около 1000 регистрирани юзера и не мислите да ги разочаровам, но пък от друга страна не мога да се посветя на 2 сървъра едновременно и горе-долу така нищо не правим, затова човек трябва да се ориентира какво да прави. И в нашия случай предполагам най-добре ще е така, да го направи изцяло private. И така да сега. Нека сега продължим в нашето търсене. О, yes, супер. Имам ли кокали? Не. Нищо. Не ми трябва. Опа, малко залаги тук. И окей, горе-долу се възстанови FPS. Мисля, че това отбравите не съзнателя. Може да ви случи смешно, но... Перфектно. Така, сега нека съберем нашето дърво. Добра идея беше това златните кирки, без това някакво оправя това тъпо злато. Това ще са ни помощните материали, с които ще чупим дървото. Ако имах рейс минимап, ще да е полезно да си сетна като waypoint, но разбира се, аз нямам. Добре, това какво е? Това е Oakwood, сигурен съм. А защо има такива листа? Извъртенящи. Окей. Трябва ни около един стак. Ние вече сме събрали 23, затова няма да е много трудно. Супер! Сега тук ще трябва обаче да поставим един блок и още един блок. Окей. И вече би трябва да имам доста. 32. Половината съм събрали. Даже мога да си изхъба всички браги тук. Не ще оставя една-две. Да имам за после. Така. Вече стана нощ и ако да се лъжа, би трябвало... Да, на изи си беше, де. Аз на норма ли оставих? Аре, норма. Няма да ме убият тя. 5 минути по-късно аз съм мъртъв. Ау, ще то верно става това. Епичната битка. Да, не струваш. Окей, успяхме да го задържим някакси. Ау. Окей, 50 дърва вече сме събрали, супер. И не стават адски много кирки, за което е добре, защото няма да се притеснявам, нали, за... кирки, защо винаги наричам кирки? Изглеждаш ми като кирки, аз си ги наричам кирки. Те също са братви. Май. Така как седем. Мили епизод бях казали, че говоря тихо. Не знам как да го променя, хора. Смисъл да говоря спокойно. Смисъл, нали, вярно от 40 км съм, но баш да креща тук в клиповете. Мисля, че ще е малко сили. И затова малко по-спокойничко. Но пък си говорим, нали, обсъждаме разни рандом теми от Майнкрафт. Сега и билдинга ще ви хареса, предполагам, аз горе да узнам как да строя. Имам някои архитектурни планове, нещо кралство, нещо такова, но първо да започнем като някаква малка резиденция, някакво малко помещение и след това предполагам ще го доразвия. Естествено с другите хора от екипа на Epic Community of Gaming. Което отново ме навежда на мисълта, че скоро размишлявахме дали не включим още някой човек към екипа, ние сме 3 души. И се чудех дали още не включим още един човек към екипа, което ще е, не знам, рисково. Все пак се довериш паролата си и всичко на човек, който дори не познаваш. Въпреки че аз, нали, винаги мога да се върна, имейла ми е с различна парола и всичко ми е с различна. Но все пак бих... да довериш дори за 10 минути канала си на някой, къде знаеш, че не мога да ти бъгне всичко. Ти стрие клиповете, още някакви други идиот ще направи. Наистина ще е много отвратително и досадно и гадно, ако го направим. Така обаче се изгубих, което е много лошо, защото нямам никаква представа как се прибера холм. Не, сериозно. Откъде дойдох аз? Насам ли? Това е твърде дип. Не бях насам. Нека се бъра първо 2 стака. О, кой ме бие? Окей, никой не ме бие. Много съм готин. Човечето в Майнкрафт някакво много просто фън. Супер яко са го направили. Моджанг се сетили за всичко.
Дори че вече е квадратно, това вече до някъде е мания. Но и до някъде просто хората са се забавлявали. Така, и мисля, че вече наистина събрахме 2 стака. Да, супер. Ще отида поубия малко крави и нека се прибираме холм. Да се надяваме само цели посоката. Но убивам крави, защото дават 2 ценни неща, кожа и... Ау, нещо ме хитна, 2 ценни неща, кожа и пържоли. Те също помагат за икономиката в Майнкрафт. Ще изчупат тези скелети. Не можеш да биеш 3 скелета. Каквито да са обстоятелствата. Сте 3 души, не мога да бият 3 скелета. Fire rate им е зверски инкриснат в 1.5.1 още от тогава. Инкриснаха епично Fire rate. Така би съм помежду си. Аз ще ви пребия и двамата. Захарос, XP и да се прибирам холм. Мога междувременно да почупа малко дървета, нали сещате. Само да имам някакви такива резерви малки. Все пак и без това някаква апарата обрадва. Този път не казах кирка кучета. Майко нещо експлодира, ако не се лъжа. Jesus. Окей, трябва да предотвратят. Охо, насам сме, бе. Шит, умирам. Не. Сериозно ли? Enchantment Gold Set. Окей, сериозно трябва да намалят малко зомбитата и скелетите и всичко. О, ябълки. Окей, тук ще го сгърча, ще го пребия. Умри. Не искам да съм между двама ви. Вие сте екстремни. Не! Бягай! Окей. Връщам се за още малко. Окей. Действахме. И чудо, сме живи. Сега ще си наема малко кучета. Ако имам достатъчно колко имам 4. И трябва да стигнат за... Ето това куче. Ей! Имам си куче. Но трябва един колко ще стигна ли? Не, иначе ще убия. Умри. Опа. Атак им. Точно така. Яш бой от моето куче. Моето куче е бяч. И сега ще му дам. Ще му дам ротен флеш, защото друго не искам да му давам. Зафядай. Айде, идвай сега. Помяр. Нека се приберем холм. Не струваш. Добре си, куче. Сметваме на раните, кучето ще ви пребия. Окей, сега малко ръж към холм. 500. Уендърмен, това не ми хареса, Не го гледам в очите, Лава. Шит, заби ми точно пред лавата, това не беше добре. И тук някъде би трябвало да видим и другото село, ако помните къде беше. Някъде тук. То хъм, въпреки че не си го спомням добре, но в момента се движим точно тази посока, абсолютно сигурен съм. Защото ако не помните, през цялото време всъщност... Да, ето го селото. През цялото време вървяхме по пустиня, докато не стигнахме, разбира се, гората. Омага. Знаете ли една песен в Майнкрафт, много известна? Опа. Съдмак швика. Фак. Смърда е. Само да не ме убият тези мършичи. Без това си намерих и куче и всичко, което ме поня къде подявали тези моите доги. Доги. Ето една сферна за едини, нека долу береме. Въпреки че тя е почти обрана изцяло. Хайде. Дай. Окей, нека оставим тук. Ще оставя. Опа. Ти се върна, Доги. Обичам те. Преби го сега. Това е, бе, моята куче, бе. Ела сега ще дам от моите пържоли. Видя ли? Като си добро, получаваш много. Мога ли го бъдисам в нещо? След малко като стигна ход ще го бъдисам по готин начин. Имаме една идея извъртена. Но нека ходим малко по-бързо обаче, защото наистина вече става много късно. Трябва да спиме, но първо искам да взема един кокъл, защото има една идея. Окей, взех кокъл, но друго не ми трябва, всъщност един ми стига.
И разбира се отивам да спа. Нашия вилич тук е доста изоставен, няма зомбита. Все пак сме осветили добре сторча. Влизам вътре и спа. Така, сега, кучела, ти кажа какво ще направим с тебе. Първо, разбира се, оставим в фурната това. Ресурсите с които ще стремим да ги оставим тук. Това тук. Това тук, това тук, това тук. И нека вземем това, което реално ще ми трябва. Това и това. Ела тук. Куче. Куче. Сега вече синя каишка ли имаш? Ика е синя. Ика е синя каишка. И ти? Ти? Точно ти? Да. Нека сложим кактусите. Ето тук. 7 тук. 6 тук. И за сега, хора, може би ще е това. Надявам се епизода да ви е харесал. И скоро ще правим нови готини клипове. Особено на Дракенсанг. Феновете на Дракенсанг определено ще трябва да гледат. И препоръчвам играта Дракенсанг. Много е зарибяща и готина. За съжаление няма да успея да билдам в този епизод, хора. Сега ще отида за малко дърт да посъбера. Разбира се, извън камера. Не е забавно да събираш дърт, докато правиш клипа. И само иска да видя дали няма да му отида на моето куче да има малко по-фешън. Ела така. Синьото хареса ли ти? Какво ще кажеш зелен? О, зелен си по-готин. Сега стоиш тук и ще ми пазиш. Аз ще оставя тук айтемите. И нека се запътвам. На вас ще кажа приятен ден. Но нека първо да изкопаем дъмото, което ще ни даде доста XP. И предполагам ще мога да енчантна нещо. Или пък да пазя до 30 ниво за другия епизод да ви покажа какво ми се падна. Предполагам и така ще направя. Нека се оставям обаче нещата, които намерих от мината. Скъпоценните бяха ето тук. О, имам още адски много злато. Това е добре. Сега ще правим така. Така, това го правя, за да съберем малко повече ресурси. И ето това ще ни е като цел, нещо такова. Това ще трябва да запълним. Това е така блокове от редстоун. Чай си малко. Да го направим така. Така. Окей, добре, доволен съм. Имахме хубава плячка. И така, хора. Това е за сега. Пишете коментари, ако имате някакви въпроси. И до следващия епизод на Private Survival. Чао!